представи да седне на святия дух. Амин. Добре дошли на всички в храма на Първа Евангелска църква. Това тържествено неделното прослужение на благодарствения ден. Ще ви помоля да се изправим всички заедно. Да хвалим нашия Господ с късата Боже наш благословие. Thank you.
привилегия да можем заедно да бъдем с Него. Да знаем, че Той ни е простил греховете, че ни е избавил от своята вина. Как няма да ги отславяме Неговото име. Затова говори и ответен прочит номер 17. Ответен прочит номер 17 или Псалом 103, който ще прочетем заедно, за да благодарим и да благословим нашия Господ. Благославени души моя Господа и всичко, що е вътре в мене, нека хвали святото му име. Благославени души моя Господа и Израиля и Юда, всичките му благодаря. Той е, който прощава всичките ти беззакония, изцелява всичките ти болести. Той е близко, който ти е в живота ти, венчава си му сърди и мали милост. Който насища с блага душата ти, така че младостта ти се подновява като на орел. Господи, извършва правда и правосъдие за всички умиляват. Направи и познати пътищата си на Моисей и делата си на Израилевите синове. Жалости и милости е Господ, да отърви и много милости. Няма да изобличава винаги, нито вечно ще държи гняв. Не е посъдил с нас, според преповедни. Защото колкото е високо небето от земята, толкова е голяма е милостта му към онези, които се боят от него. Колкото стои изток от запад, толкова е отдалечил от нас престъпленията ни. Както баща жали децата си, така Господ жали онези, които се боят от него. Защото той познава на човека са като трева, като полски цвят, така са в тим. Защото трябва да принимавам на него и нямото и мястото му и неговото нава беше. Но милостта на Господа е от века и до века върху нези, които се боят от него и правдата върху внуците. На нези, които пазят завета му и не помнят заповедите му, за да ги изпълняват. Господ е поставил престола си на небето и неговото царство владее над всичко. Благославите Господа и ангели негови, мощни със сила, които изпълнявате Словото му, като слушате го със Словото му. Благославите Господа всички негови воинства, негови служители, които изпълнявате волята му. Благославите Господа всички негови глава, на всяко място. Нашия Господ с песен 487, благодаря за тази сутрин. Днес е деня на благодарността и наистина може да благодарим за... Само, само
Чакай малко за един микрофон. Може би ще дадете ли там обаче? Днес празнуваме Деня на свободността. И една от нещата, за които може да благодарим, е за свободата. Защото в нашето съвремение има хора, които нямат тази свобода, които са трафикирани. Сега ще ви покажем едно клипче на тази тема. Днес е деня, в който в световен мащаб отбелязва този ден. И аз представлявам фондация Дъщерите на България. И има хора в нашата църква, които участват в това служение. И сега ще ви представим това клипче и след това ще кажа от няколко. За храна, ще даде и ще умножи вашето семе за сеене.
и ще прави да изобилват плодовете на вашата правда, за да бъдете във всяко отношение богати, във всяка щедрост, което чрез вашето служение произвежда благодарение на Бога. Защото извършването на това служение не само запълва нуждите на светиите, но и чрез многото благодарение се излива в изобилие пред Бога. Понеже те славят Бога поради доказателството, че това служение дава за вашата послушност на Христовото благовестие, което изповядвате, и за щедростта на вашето обещание към тях и към всички. А и те с молитви за вас, купнеят за вас, поради дадената на вас изобилна Божия благодат, да благодарим на Бога за Неговия неизказан дар. Амин. Нека се молим. Господи, и в този прекрасен есенен ден идваме, като се опитваме да забравим нещата около нас в света. Идваме с желанието да ти се поклоним като Творец на Вселената, като управител на всичко видимо и невидимо и като един, който слезе до нас и ни увери, че ни обичаш и даде Свой единороден Син, за да не погине ни един, който вярва в Тебе, но да има вечен живот. Молим Ти в този ден на благодарност, наистина претвори сърцата ни като благодарни сърца, да си спомняме за всичко това, което си направил за нас, както и за Твоята ежедневна грижа, да имаме необходимото, нито в излишък, нито в недостиг за живота си. Молим Те, благослови църквата ни, направи я свидетел, благодарен свидетел на Твоята любов. Благослови децата ни, благодарим Ти за тях, благослови младите, благодарим Ти за тях, благодарим за всеки един, който с различен житейски опит е дошъл тук, привлечен от Твоята благодат. Благодарим Ти за изпитанията, през които преминаваме, защото те ни приближават от Тебе. И все пак Те молим за тези от нас, които са болни, немощни, които не могат да бъдат с нас. Посети ги и ги увери в своята любов към тях и ги изцели. Господи, ето, ние за малко отворихме прозорец към една действителност, която кръчливи ни е чужда. Този трафик на хора. Ние не знаем как да действаме. Повечето от нас не знаят как да действат срещу това беззаконие, срещу това ограбване на човешкото достоинство от хора безкруполни и жадни за печалба. Молим Те в нашата страна да помогнеш на тези, които действат активно за нашето служение, за тези от нашата църква в служението и дъщерите на България, да ги благословиш, да ги насърчиш, да видят плодовете на своя път. Молим Те да поставиш бариера пред това беззаконие и да щупиш зъбите на този звяр, който изяжда хора. Молим Те, Господи, за нашата страна, за нашия народ, който скоро ще направи своя избор, за представители във властта. Молим Те за Твоето Слово да бъде, да проникне, да прониква все повече и да се налага като мярката на живот и на закон. Затова Те молим, благослови нашите управници, благослови президента Росен Плевнелиев. Молим Те за мир по света, молим Те за тези места, които има война,
и принуждава хора да бягат. Нека в тези изпитания повече хора да срещнат за спасение. Благослови ни и защото се молим с думите на Господ Исус, Отче наш, който си на небесата, да се свети името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хляба на нашите същи, дай го нам днес и прости дълговете наши, както и ние прощаваме нашите същности. Ние не навежда в изкушение, но избави нас от лукава, защото е Твоя царството и силата и славата. Thank you.
драги брати и сестри, скъпи приятели, преди да кажа каквото е да било, бих искал да чуем още няколко откъса от Божието Слово, от книгата Откровение. След това видях, ето врати отворени на небето, и внезапно бях взет от духа, и ето на небето стоеше престол, и на престола седеше един, и пред престола четири живи същества. И те не престават денем и нощем да казват: свят, свят, свят е Господ Бог Всемогъщ, който беше и който е, и който ще бъде. И когато живите същества принасят слава, почет и благодарение на този, който седи на престола и живее до вечни векове, 24-мата старейшини падат пред седящия на престола и се кланят на онзи, който живее до вечни векове, и полагат венците си пред престола, като казват: достоен си Господи наш и Боже наш да приемеш слава, почет и сила, защото ти си създал всичко и поради твоята воля всичко е съществувало и е било създадено. И видях между престола и четирите живи същества, между тях и старейшините, че спеше агнец като заклан. И той дойде и взе книгата от десницата на седящи на престола. И когато взе книгата, четирите живи същества и 24-мата старейшини паднаха пред агнето. Те пееха нова песен, като казваха: достоен си да вземеш книгата и да разпечаташ печатите й, защото си бил заклан и със своята кръв си изкупил за Бога човеци от всеки род и език, народ и племе. Амин. Скъпи приятели, това са думи, които ни откриват образеца на едно напълно реално богослужение, което се случва сега в небесни места, в славата на Бога, в небесната църква. И ето ни и нас в една земна, местна църква, Божия храм, в ден, в който сме определили ден на благодарност. Благодарстваме. Дошли сме да отдадем благодарност на нашия Бог. Бих казал доста смело начинание. В какво се състои тази благодарност? Благодарността е нашият отговор на Божията благодат. Като слушам думите на Словото, се питам, способни сме изобщо да отдадем слава, почет и благодарение по образеца, който ни е даден в Словото. Да дадем благодарение на Бога, на светлината, в светлината на това Слово. Осмеляваме ли се да се присъединим към светостта на служението на Небесната църква, към тези старейшини? Да застанем пред Святия Бог и да му казваме: каквото и да е било, мога да кажа да. Осмеляваме се. Но има само една възможна причина и основание на такава смелост. И това е същия този агнец. Същия този агнец, който носи белезите на смъртоносни рани. Но е жив. Това е вярата в изкупителната жертва на Господ Исус Христос, единородния Божий Син, който е възкръсна и е жив ходата и за нас. И поради това ходатайство ние можем да застанем пред Бога. Имаме право да му кажем нашите молитви, имаме право да му кажем и нашата благодарност. Без страх да участваме в деня на благодарността.
Така отново се запитаме, какво значи да благодарим на Бога? Означава да отвърнем на нещо, което сме получили от Него. На нещо, с което Той ни е призовал да дойдем в този храм. Защото всъщност не поради много голямата ни мъдрост сме дошли на това място. Но сме доведени по силата на една особена вътрешна движеща сила, една особена благодат, която, за съжаление, не всички. А може да сме доведени и от допоследни тук поради настойчивите молитви пред Бога на някой, който има тази благодат и се грижи и се моли и ни да имаме. Сестрите, вие всички, които имате някаква съседка, вероятно спазвате малко или много една традиция. Ако съседката ви донесе чиника, свършва направена баница, вие не сте спокойна, докато и вие не намерите нещо, с което да й върнете чиниката, да сложите нещо в тази чиника. Може да е скромно, но трябва да е нещо и то от сърце. Второто послание на апостол Павел към Коринтините, той пише: всеки да дава според както е решил в сърцето си, без да се скъпи и не от принуждение, защото Бог обича онзи, който дава на драго сърце. В конкретния случай той има предвид финансовата помощ, която е предназначена за вярващи от по-слаби икономически църкви. От богатата църква в Коринт. В първото си послание до тях, коринтяните, той споменава изрично Ерусалим. Може да се предполага, че и в този случай той има предвид пак условно тази църква майка, но може би и други църкви в по-бедно положение. Същевременно напомня на коринтяните, че става въпрос за плод на правда, на плода на тяхната правда, които са способни да произвеждат благодарение на Светия Дух, благодарение на Божията благодат. Милосърдието е проява на плода на Святия Дух, според посланието на апостола до галатяните. А Святия Дух се дава на спасените чрез вяра благодат. Тяхното милосърдие ще бъде оценено по достоинство от Бога, Създателя и първоисточника на всяко благо. И разбира се, на тези най-основни блага, като семето на сеещият и хляба. Заедно с това трябва да си напомня, че този същия Бог, който първи ви обдарил със спасителната си благодат, е дал един неизказан дар. И апостолът призовава да благодарим на Бога за неизказания, за Неговият неизказан дар. Лесно можем да отгаднем, че неизказания Божий дар на първо място е Господ Исус Христос. Можем да говорим и за тази Божия благодат, да го познаваме и да го имаме за свой спасител. Благодат е да обичаме Бога в лицето на Неговия единороден Син Исус Христос. Благодат е да благоговеем пред тази жертва. Тялото, разкъсано на Голготския кръст, и кръвта пролята да ни чисти от всеки грях. Днес ние сме готови, не сме приготвили Господна трапеза с видимите дарови символи на тази жертва, хляба и виното. Но нека Святия Дух ни направи поклонници с Дух и истина, за да кажем благодаря и да се присъединим към тази духовна трапеза на Словото, заедно пък с тази украса, която сме направили, тази духовна Евхаристия,
към богослужение на благодарност. Мили приятели, оценяваме ли неизказания Божий дар? С каква чиника връщаме на Бога нашата благодарност? Какво ставаме в нея? Нека кажем на Бога благодаря. Нека го кажем из дела, без да се скъпим. Ако не друго, то нека кажем и на други за Него. За този неизказан дар на Божията любов. Благодарността е свидетелство за Божията любов. Обикновено в народа психологията на българите има един съществен недостатък. Ако някой ни направи голяма услуга, ние не бързаме да говорим за това. Страх ни е да не ни завиди някой. Страх ни е някой да не се възползва и той учи кръста на благодетеля. Искаме да запазим благодетеля само за себе си. Разбира се, в личните отношения между хората има и такива, които не трябва да се разгласяват. Но има и такива, които са достойни за свидетелство, с които да се даде пример и на други да станат по-щедри. Много често ние дори не благодарим и още по-малко говорим на други, да похвалим някого за направено добро. Защото каренето на добро ни се струва нещо нормално. Едва ли не другия ни е длъжен? Бог е длъжен да ни осигурява комфортно съществуване. Ето това се случва много често, когато Бог ни показва своята грижа и любов. Бог е силен да приумножи всяко благо, така че да имаме винаги всичко, което е достатъчно. Изпитали ли сме това? Или вече се оплакваме, че нещо не ни достига? Но като се оплакваме, му пречем той да действа, да приумножи тези блага. Ние не благодарим достатъчно пред другите за Божията любов. Не казвам, че между нас няма хора в нужда. Ние не проповядваме просперитетно Евангелие и виждаме реалностите. Виждаме, че брати и сестри живеят в оскъдица и са в затруднено материално положение. И именно за това нашата благодарност за Божията любов може да се изрази и без думи. Ние можем просто да предадем нататък действието на Божията любов. Така както ни съветва апостола. Като имате винаги във всичко това, което е достатъчно, във всяко отношение, да изобилствате във всяко добро дело, да бъдете във всяко отношение богати във всяка щедрост, която чрез вашето служение произвежда благодарение на Бога. Защото извършването на това служение не само запълва нуждите на светиите, но и чрез многото благодарение се излива в изобилие пред Бога. Подпомагането на брати и сестри в нужда или подпомагането на малки църкви в нужда създава един алтар на благодарност, една общност на благодарност между вярващите. И мрежа на връзки на любов в църквата. Тук набягам на подпомагането на брата и сестри и на църкви. Смятам, че подпомагането на външни хора, които идват тук, само защото мислят, че църквата им е длъжна, които виждат в църквата нещо като банкомат, не трябва да се насвичава. Казали сме, които подпомагането на брати и сестри в нужда и на църкви в нужда може да стане и като им помогнем със съвет, как да управляват, макар и малкото средство, които имат. Например, да не се запитат в заробващи кредити и да не ставят поръчители на други за кредит.
или да не се размекват пред безсъвестни, безбожни искания на деца и внуци. Ако тези брати и сестри чувстват по-силно нашата загриженост и морална опора, те ще станат, може би, по-мъдри в такива ситуации. Ето ние чухме и един и нещо, което малко мисля. Аз благодаря на тези, които са в това служение, дъщерите на България. Те се опитват да пренасочат мисленето на тези жени и мъже. Да не търсят измами, блага, там където ще бъдат заробени, а да пренасочат мисленето си към разумен труд. Макар и с повече, малко повече усилия и с благодарност към Бога. А нашата загриженост и морална отговорност с всички видове средства, с които разполагам, без съмнение ще свидетелстват и пред хората, и пред Бога за нашата благодарност за Неговата любов. И нека и в центъра на нашата благодарност пак бъде Неговия неизказан дар, Господ Исус Христос. Бих искал да разсъждавам малко и за благодарността като оръжие, като духовно оръжие. Наша благодарност е духовно оръжие на Божието царство. Ние казваме, че църквата подготвя идването на Божието царство. Тя подготвя идването на Божието царство със свидетелство, със прослава на Бога, с евангелизация и с най-различни други средства. В началото на нашето богослужение прочетахме отказ от книгата Левит, 23 глава. Подобен текст се намери в книгата Числа, 23 глава. Тези глави става въпрос за три последователни празника в еврейския седми месец. Или това е втората половина на приблизително, втората половина на септември, първата половина на октомври. Първият ден от този празничен цикъл се ознаменувал с тържествена почивка, с свято събрание и огласено от звук на рогове. Рогове, взети от такива специални прозвитки на доста развита рогова система, когато те се обработат, издават едни такива много страховити звуци. С такива подобни рогове те предизвикали падането на Ерихонската стена от Божието водителство. Десетия ден е бил определен като ден на умилостивение и смирение. Последният празник, празника на шатрите, се откривал на 15-тия ден и трябва една седмица. Задължителен елемент за него са били с украса, подобрение, сиво кони на дървета като знак на благодарност и храната, както и за спомена, че е имало време на преход през пустинята, без такова изобилие, когато са преживявали в колиби, но са вървели към обещаната земя, към едно обещано царство. Аз не мога да ви покажа сега да престоим тук една седмица в тази колиба с тези хубави плодове, но нека мислим за тези примери от Божието. Днес ние християните сме освободени от този церемониален закон. Но следва да осъзнаем, че с нашата благодарност или с нашата правда, която предизвиква благодарност, с нашето свидетелство за Божията любов, ние воюваме с духовно оръжие, което сломява стени на омраза, отчуждение, отчаяние. Заблуди. Сломява стени на крях и на правда. Както казва псалмистът, защото чрез теб разбирам дължина, чрез Бога мой прескачам стена, Бог, който ме препасва със сила и прави съвършен пътя ми, учи ръцете ми да плуват. Основката света не подсказва голям оптимизъм. Погледнем
свещената история на Коляната. Част от която сме и ние, част от който сме и ние, това е нашата история. Ще се удивим на това колко невероятни и невероятни обещания се изпълняват. И Божието Слово се осъществява, независимо от какви стени и прегради му се поставят на пътя. Поради тези духовни оръжия на Божията благодат, на Божията любов и на нашата благодарност. За това дължим на Бога. Той на Бога благодарност. За да се въоръжим и да участваме в шествието на идващото Божие царство. Затова свидетелстваме за Божията любов с благодарност. Затова с нашето участие в тържествени събрания и празници на църквата, които прогласяваме благовестието Христово и стигаме на Бога благодарност, ние на практика воюваме за Божието царство. Бог да ни благослови, да разбираме това и да го правим с желание от все сърце. Амин. Господи, наистина, днешния ден ти благодарим за всички блага, които ни даваш. Отново и отново ти благодарим за Господ Исус Христос, който пожертва живота си, за да имаме тази близост, да имаме тази благодат на спасението и живот с Тебе за винаги. Молим Те, помагай ни да бъдем благодарни за това. Амин. Thank you.
И наистина благодарим на Бога и на нашия Бог за това преживяване. Сега на съобщенията, нашите редовни богослужения са всяка неделя сутринта от 10 часа и вечерта от 18 часа. Следващата неделя ще бъдем служени Господна трапеза, поради да приготвим сърцата си за участието в нея. Всяка сряда от 18 часа е молитвени част на църквата. От 16.30 се провеждат женските събрания, младежки срещи, на всеки вторник от 19 часа. Има различни библейски групи, които са оказани по специален график. Може да ги видите както и на бюлетина отзад, така и при изхода на църквата. Има вестник журница. Готови са вече и календарите за 2016 година, можете да ги намерите в книжарницата. Искам да напомня за публичната дискусия граждани на Божието царство на Република България с подзаглавие трябва ли християните да участваме в обществения и политическия живот. Тя ще се проведе на 22 октомври, четвъртък, 18.30 часа в Евангелската методистко-епископална църква Доктор Лонг. Участници в нея са доцент Риболов от Богословския факултет на Софийския университет, адвокат Пепи Кънчев, пастир Владо Тодоров, модератор ще бъде доктор Тодор Велчев. Вчерашния ден беше наситен с доста събития, имаше детски празник, спортен празник, с който говореше пастир Благовест Николов, събиране на млади семейства, събиране на юношите от групата Избухване. Брат Благовест ми спомена, че е имало 8 на спорт плюс футбол. Като го гледам колко свеж изглежда, явно добре се е прекарал, но няма да ми покаже снимки. За детския празник обаче, брат Христо има нещо да ми покаже. Thank you.
продължаваш благодатта си в тази църква, за да може тя да продължава да сее семето на Твоето благовестие. Давай ни мъдрост как разпределяме финансите, за да може името ти да бъде прославено. И сега благодатта на Господ Исус Христос, любовта на Бог Отец, общението, ръководството и силата на Святия Дух да бъде и пребъде всички нас, домовете ни, чедата ни, църквата ни, народа ни и Христовата църква по целия свят.